Здравейте! Радвам се отново да ви видя на канала на Workforce Selection, който е част от платформата за работа в Европа Workforce Selection in Europe. В предходния епизод започнахме темата с Гърция, като днес ние ще продължим още по-на юг в посока Кипър. И така, нека да засегнем работните заплати в Кипър. Република Кипър е държава, която е разположена на остров Кипър. Двата основни официални езика в Република Кипър са гръцкия и турският. Остров Кипър, вече както казах, е разделена на три части, като едната е Република Кипър, която е член на Европейския съюз, Северно-Кипърската турска република, която няма официално международно признание извън Турция, и британските военни бази Акротири и Декелия. Остров Кипър е едно от перлите на Средиземно море, който предлага на своите посетители красиви плажове, древна история и култура и приветливи хора. Мек курортен климат, ниски по европейските стандарти, разходи за живот и доста лоялно отношение към чужденците правят този остров една интересна дестинация за емиграция. Ако обмисляте да се преместите или работите в Кипър, днес ще погледнем зад кулисите на икономическата структура на страната, включително минималните и средни заплати, разнообразията от професии и начина, по който те се разпределят заплатите в различните региони. Ще засегнем също данъците и разходите за живот. Започваме с минималните и средни заплати. Кипър е известен с динамичната си икономика, а това се отразява и в нивата на заплатите. На 1 януари 2023 година в Кипър се въведе за първи път минимална работна заплата, което го прави 22-та държава от 27 държави членки на Европейския съюз, която е въвела национална минимална заплата. И така, минималната заплата в Кипър е 940 евро на месец, което е относително ниско в сравнение с страните с най-висока минимална заплата, посочват данни на Евростат. Средната заплата в Кипър на кипърците също е висока, като специалисти в области като финанси, информационни технологии и туризъм често се радват на по-големи доходи. Според официални данни от Министерството на труда, социалната сигурност и социалното осигуряване, средната заплата в Кипър през 2023 година е 2069 евро на месец. При този размер мъжете получават 2117 евро, а жените 1884 евро. Нека да обърнем внимание на разпределението на заплатите по професии. Размера на заплатата в Кипър варира в зависимост от професията, като най-високите заплати се получават в сферата на технологиите, здравеопазването и финансите. Най-популярните специалности са за програмистите, лекарите и друг медицински персонал, както и различните технически специалности. Средните заплати се получават в сферата на услугите и в търговията. Най-ниските заплати се получават в сферата на земеделието и туризма. В сферата на туризма се предлагат предимно сезонна работа. Високият сезон на острова продължава от май до месец октомври и ако искате да работите временно, можете да потърсите работа през тези месеци. Не може да се каже, че такава работа е много високо платена, но в сравнение с нивото на заплатите в някои страни е много привлекателна. Освен това, можете да се отпуснете на Средиземното море и да видите забележителности на Кипър. Като кандидат в професията, за която кандидатствате, е много задължително да владеете английски език. В зависимост от позицията и изискванията за ниво на владение на езика могат да бъдат различни. Ето и няколко примера на средната заплата по професии. Лекарите получават най-високите заплати, като те започват от 8836 евро на месец. В IT технологиите 2051 евро, учителите 1729, счетоводителите 1367, специалист по човешки ресурси 1241 евро, адвокат 1618, готвач 1660 евро, барман или сервитьор 1157 евро, продавач 1218 евро, масажист, фризьор или козметик
1343 евро, шофьор 1227 евро и строител 1312 евро на месец. Данъците върху доходите ще разгледаме, като имате предвид, че данъчната система в Кипър е доста сложна. Има много различни данъци, които се налагат върху доходите в зависимост от начина, по който са получени. По-специално има и специален военен налог. Облагат се и пенсии, които са получени от чужбина. Мигрантите, които работят, трябва да знаят, че данъка върху доходите на физическите лица е между 20 и 35%. Доход до 19 500 евро не се облага с данък. Данъците в Кипър са от съществено значение също и за самите фирми. Вижте някои ключови аспекти на данъчната система в Кипър. Корпоративният данък в Кипър прилага най-ниския корпоративен данък в Европейския съюз, който е 12,5%. ДДС-то или данъка добавена стойност е задължителен за всички видове дружества, които предлагат стоки и услуги в Кипър. Различните размери на ДДС се предлагат в зависимост от типа предлаган продукт или услуга. Стандартната ставка е 19% за стоки и услуги, които не се облагат с редуцирана или нулева ставка. Редуцираните ставки започват 9% за услугите на туристическия бизнес, в които включват хотели, ресторанти и туристически транспорт. 5% са за доставката на храна, фармацевтични продукти, книги и други печатарски материали. Що се отнася по регистрацията по ДДС? Задължение за регистрация по ДДС възниква при надхвърляне на приходи в размер на 15 600 евро. Какви биха били разходите за живот, особено за хората, които обмислят да се преместят в Кипър? Там са, разбира се, различни разходи, които ще изброим малко по-надолу и ще ви помогна да вземете информационно решение за разходите, свързани с преместването и живота в тази част на света. Нека да започнем с разходите за жилища. В случая визирам апартамент, който е с една спалня и е извън центъра на града. Разходите там са около 400 до 1000 евро на месец. Разходите за храна, хранителни стоки и в случая ресторанти. Ако визираме евтин ресторант, може да похарчите между 8 евро и 20 евро. А за домашна бира между 2 евро и 5 евро. Кока-кола или пепси-кола между 1 и 3 евро. Литър мляко е между 1 евро и 2,30 евро. Хляба започва от 80 евроцента, стига до 2 евро и 70 евроцента. 12 яйца започват от 1,56 евро и могат да стигнат до 3,60 евро. Килограм пилешки филета започват от 4,38 евроцента и могат да стигнат до 9 евро и 61 евроцента. 1 кг говеждо месо започва от 5 евро и може да стигне до 14 евро. Килограм ябълки от евро до 3. Килограм ориз от 1 евро до 3 евро. Когато става въпрос за ползването на градски транспорт, еднопосочният билет е от 1 евро и 50 до 2 евро. За интернет може да похарчите между 15 евро и 35 евро, в зависимост с кой оператор използвате. За облекло, лични вещи, фитнес и свободно време, тук можем да започнем с чифт, примерно дънки, като в случая използваме марката Levi's или някакви подобни, започва от 30 евро и може да стигне до 120 евро. Лятна рокля от 20 до 60 евро. Обувки за бягане или така наречените маратонки между 50 и 100 евро. 120 евро, прощавайте. Бизнес обувки между 60 и 150 евро. Членство в фитнес зала между 30 и 80 евро. Билет за кино от 8 до 12 евро. Кратко посещение при лекар в рамките на 15 минути е 50 евро. Да си купите дезодорант 3 евро и 30 цента. Тоалетна хартия 2 евро и 60. Шампуан 3 евро и 52 евроцента. С това днешния епизод приключва. Радвам се, че с нещо съм успял да допринеса и да подам допълнителна информация за хората, които се интересуват за Кипър. Силно се надявам този епизод да ви е харесал, затова ще ви помоля да ударите по един лайк. Харесайте канала, абонирайте се за него, споделете го на ваши близки и познати. Следвайте ме в социалните мрежи на Facebook и на Instagram, където винаги публикувам какъв ще бъде следващия епизод на нашия YouTube канал Workforce Selection. И на раздяла бих искал да ви пожелая един хубав и прекрасен ден. Също следвайте мечтите си,
гонете си целите до края. Радвам се, че бяхте с мен до края на този епизод. Ще се радвам отново да ви видя. Чао и до скоро!